Светлините на знакови сгради по света бяха изгасени в знак на почет към паметта на жертвите на терористичната атака в британския град Манчестър. Айфеловата кула в Париж, Колизеумът в Рим, фонтанът Ди Треви и кметството на италианската столица също останаха тъмни в знак на съчувствие и близост с жертвите на трагедията, техните семейства и град Манчестър. Припомняме, на 22 май атентаторът-самоубиец Салман Абеди с либийски произход се самовзриви на концерт на Ариана Гранде в Манчестър и уби 22 души. Около 6000 души се събраха в центъра на Манчестър, за да се помолят и почетат паметта на жертвите. Хората не сдържаха сълзите си, слушайки класическо изпълнение на Нимрод на британския композитор Едуард Елгар на препълнения площад. Ще се завърнем за борба отново с духа на голям Манчестър, с северен характер в тези тежки времена. Манчестър е преживявал подобни трагедии и преди и сме се завръщали още по-силни, добри и големи. Хората вероятно твърдят, че това е един от най-мрачните дни в нашата история, но аз твърдя, че той ще се превърне в един от нашите велики моменти на гордост, твърдост, воля и несломимост. Събралото се множество не искаше да се подчини на страха и завърши церемонията с скандирания «Манчестър! Манчестър!»